Днес ще ти изложа 4 начина, по които да разбереш дали някой е напълно искрен с теб. Хората не винаги казват истината, но често несъзнателно я издават чрез поведението си. И какво ако ти кажа, че има малки сигнали, които могат да ти подскажат, че нещо всъщност не е наред? Номер 1. Несъответствие между думите и поведението. Тоест казва едно, но езикът на тялото показва друго. Да вземем пример. Твърди, че е спокоен, но изглежда напрегнат. Казва всичко е наред, но избягва очен контакт. Точно тези разминавания често са сигнал. Вторият начин. Прекалено много или твърде малко детайли. Понякога хората дават прекалено подробни обяснения или пък точно обратното. Избягват детайли, за да не се объркат. И двете крайности обаче могат да бъдат подозрителни. Забавени или неестествени реакции. Отговорът идва твърде бавно или звучи заучено. Усеща се, сякаш човекът първо мисли какво трябва да каже, а не каква е истината. Повтаря въпроса или сменя темата. Вместо директен отговор можеш да чуеш какво точно имаш предвид или разговорът внезапно да се пренасочи. И това често е начин да спечели време или да избегне самата истина. Няма 100% сигурност в някой знак, че някой всъщност лъже. Но когато видиш някой от тези сигнали заедно, си струва да се обърне внимание. Довери си не само на думите, а и на усещанията си. Ако това видео ти беше полезно, запази го или го сподели с някой, който има нужда да го чуе. Благодаря ти, че остана до края.